И после са взели решение. След това го взимат. На 3 юли взимат решение да създадат дружество. Ясно. Ще се видим. Ще ти кажа. Слушам. Къде сте? Кой ви каза, че навикам? Еми от блока ми подвикнаха, че трябва да дойда. Значи подвикнаха. Еми подвикнаха ми от пейката. Ми не знам какво е това отношение. Аз никой не говоря. Аз говоря за вашето. Не говоря Какво? за хората. В смисъл? За продължение на време от месеци ви правя проверка и не ви намирам жилището. Нищо, аз си правя протоколи, че не ви намирам. Вие можете по всяко време да проверявате. Там съм. Точно, защото проверявам. Там И съм. не ви намирам. И ЦОПа идваха, и закрилата идваха, и аз Не съм ме си там. интересува, това са подробности. Така, писмо съм ви изготвила, което Да. се върна при мен, защото лицето не е открито в продължение на доста време на адреса, може би месец. Имам протокол от жените, които... Как да ме открият? Аз не знам как трябва да ме открият. По кой начин да ме открият? Нито ми е тропано на вратата, нито ми е звъняно на телефона. Че те си имат начини, по които не сте открита на адреса, т.е. имаме протокол от тях, от двете жени, в продължение на месец да не ви намерят. Колко пъти са идвали? Всеки ден? Не мога да кажа колко са идвали. Те си имат процедура, спазили са си пътите, които трябва да идват и си има протокол написан от това нещо. На комисия сме ви разгледали документите и съответно аз ви изпратих писмо, с което да ви уведома какво е решението на комисията. Къде е това писмо? Така, последно на 20, след като ми върнаха протокола, говоря за юни месец, след като го върнаха, че го няма, аз на 20 съм била и съм залепила съобщение на 23 вие да дойдете. Тоест, от 23 вие идвате тук и ми заявявате днес на 9 юли, че ви подвикнали. Да, така беше. Тоест, от 23 до 9 никой не ви видя и вие не намерихте съобщението залепено на вратата. На вратата не съм имала нищо за... Входната врата. На входната врата не е имало нищо залепено. Говоря на входа на блока. На входа на блока, това говоря и аз. Не е имало нищо залепено на входа. Хора, които живеят в блока, ми се обадиха, че има залепено съобщение. Тоест всички други са го видяли. Ама аз не мога да не го видя след като е залепено. На входа на вратата. Не интересува. За мен не сте били в жилище. Да, това добре, няма проблем. И днес идвате на 9. Кажете сега какво имате, питам. Нямам представа. За какво е било, защо ме викачи, нали, защо трябва да се яват, така ми казаха. Значи вече заповедта е изготвена, така че ще си получите заповедта, която вследствие на решение на комисията. Това е. Направили сме си необходимите справки навсякъде, където е необходимо. Дали обитавате жилището, дали не го обитавате. От домоуправата сме си взели оригиналните документи, в които се вижда дали го обитавате или не го обитавате. Без да се свържете с мен, Аз съм правила опити да се свържа в продължение на месеци и не ви откривам. Какви опити? Аз това питам. В какво се състоят тия опити? Ма сега ще ми държите сметка. Не питам, защото... защото аз го обитавам това жилище и искам да знам. Обитавате го? Да. Сигурна сти в това, което ми казвате. Абсолютно. Когато влезнах на проверка, жилището беше в окаяно състояние. Окаяно. Да не говоря за терасата. Окаяно не бих казала. И мръсоти, навсякъде разхвърляни боклуци между уредите, цигари, кутии празни и така нататък. Паяжини по стените, а терасата ви беше в окаяно състояние. Нима не е верно това, което казвам? Ама, какво значи кутии цигари по пода? Така да се размотават. Нищо да, аз съм си снимала. Ще беше паднала кутия там между това. Всичко е снимано, документирано. Бяхме на проверката, вие отказахте да ме подпишете този протокол. Да. И ние си направихме снимки. Всичко защото това... няма нищо разрушено, нищо, което е на общината не е разрушено. Да има. Естествено, че не, аз съм го направила даже. Ли добрите нрави на добро Ама аз съм го направила. Какво сте направили?
Това няма никакво значение. Жилището беше дадено За в мен, окаяно състояние. Вие не поддържате чисто общинското жилище. Чисто. Да. В какво състояние ви беше терасата? Чисто. Аз чаках 5 минути да освободите пред терасата вратата, за да ми отворите. А вътре, като отворихте терасата, като я видях, беше ужасно. И това според вас е чисто и това е редно така да се поддържат. И вие ми заявявате, аз не я ползвам. Окей? Може да бъде страх да излизате на терасата, не я ползвайте. По принцип, да. Но това състояние да е в такова, без да я ползвате, не мисля, че това е нормално. Трябваше да ми осигурите достъп, за да погледна, защото имаше теч в апартамента под вас. Да, и аз Ще отидох жалва. и аз го видях. Това беше нещо, което от години не е от мен. То си нямаше влага, нямаше нищо. Това не взимайте отношение по този въпрос. Това си е наше задължение, за това дойдохме ние да проверим откъде е теча. Но аз така или иначе не можах да излезна на терасата, за да погледна, защото нямаше къде да стъпна. За да погледна. Теча е на стената, която е външната към терасата. И за това дойдохме на проверка. Какво? Не се съгласявате с мен, че ви беше чиста терасата ли? Не. Вие сте дошли да установите откъде е имало теч. Точно. И тъй като Да. е на тази стена, която е външната към терасата, трябваше да ми отворите терасата, за да влезна. Да погледна. Да. Аз не успях да погледна. Защото нямаше къде да стъпна на терасата. Добре, то е видимо дали има влага. То не е... Оставете влагата. Ние си установихме дали е от вас тече или не. Това си е наше задължение. Да, добре, няма Говорим проблем. за състоянието на терасата ви, в което беше Добре, жилището. добре. И аз не го обитавам това жилище за вас, така ли? Факта, че съм идвала и не ви намирам, колежките Ма къде да ме намерите? Аз това питам. Къде да ме намерите? На улицата. Еми, нали трябва да почукате или да звънните, как? Къде да ме намеря ли? Къде да. е жилището? Е, Аз не ви да, търся бе. по улиците. Еми, да, бе, И в никой не- продължение на месец те ви търсят и не ви откриват. Знаете ли, че аз има по седмица, дето не излизам от това жилище даже. Това си е ваше... И никой не е чукал, никой не е звънял, никой... си е ваше Затова мнение. си оставяме Не е телефоните, за да може да се свържете с нас. Но не е Аз мое. не съм длъжна като в затвор Колежката да седа може в би е него. звъняла на телефона, но не се е свързала. Не е с вас. звънял никой. Естествено, Абсолютно. вие по същия начин твърдяхте, че не сте отишли в домоуправата. Няма, това е доказуемо, както и да е. Но и от домоуправата документите е видно, че вие сте си подали заявление, в което казвате, че няма да се обитава жилището. Не съм казала такова нещо. Казах, че в началото, когато бях настанена, не бях плащала. Бях плащала за необитаемо и сега вече си А защо правим за нещата. необитаемо? В продължение на 3 години. Защото тогава ми бяха казали, аз не съм била всеки ден в общинско жилище да знам. Казаха ми, че 8 и там колко е таксата и аз това плащах първите, нали? Не се оправдавайте с това. Нямам Вие сте си намерение. подали лично заявление. Добре, какво трябва да чакам сега? Значи ще чакате да ви бъде изготвен документ, надявам се да ви намерим. Ако не ви намерим, Ма аз съм там, обадете ми се по телефона. Не съм длъжна да стоя. в продължение на 4 месеца аз не ви откривам. В продължение на 4 месеца. На 4 ме. Колежките, които Ама, носят добре, писмата, там има хора, аз не живея сама в гората. Има хора, които ще докажат Аз не казвам. всеки ден, ма виждат, излизам и влизам, Но прибирам ние се. няма нужда да го доказваме. В продължение на месец Еми, те то ми не връщат може да няма протокол, нужда. в който ми пишат, че Нищо, те ще телефона са ви свидетелстват, няма звъняли проблем. и съответно не са ви открили. Там съм, всички могат да го докажат. Има хора, вече свидетелстват. Добре. Ние работим Какво с трябва документи. къде трябва да го очаквам писмото да го получа? Ами на адреса на И общинското според жилище, мен както трябва да е всеки път с досега. разписка. Лично Разбира да се, съм... че е с разписка, но не сте намерена. Обратната разписка е върната и имаме протокол от жените, които носят и вътре пише, за цял месец те не са ви открили. Аз дойдох на 20, лично залепих съобщението, на 23 да дойдете, вие не се явихте. Дойде жена, която Ма как да живее се в ява, като не блока. го... Моля? Как да се ява, като аз не знам за това съобщение, не съм го Ама видяла? вие влизате Няма в го. този вход всеки ден. Да, Значи жената, която живее в блока, дойде и каза, има съобщение залепено за тази жена, която е наемателка. да. Значи всички, които влизат в блока, го виждат, само вие не сте го видели. Защото е било махнато. За мен това писмо е било махнато.
За мен е било махнато. А вие на 20, Умишлено. на 20 бяхте ли в жилището? Аз съм в жилището, знаете ли от кога? Откакто... Добре, значи на 20 да приемеме, че аз всъщност съм дошла и съм го залепила след 1,5 беше. Добре, И съгласна след съм. това не сте го видяли. Не съм го видяла. А сега как разбрахте, че ви търси? Казаха ми, Кой ви каза? не го познавам, аз хората там не ги познавам, просто от пейката ми подвикнаха, че трябва да дойда в А те общината. откъде? Какво ви казаха? Че има съобщение или кой на тях тези? Кой е този? Попитаха ме, да, мога да го покажа човека, но не го знам, нали, не му В смисъл, знам. видяли са съобщението и ви казват, така ли? Въпросът им беше, вие ли сте от 26-ти апартамент, при което аз им отговорих, че съм в 24-ти. И оттам вече ми се казва, значи не е за вас. Викам, кое? Ами вика, трябва да отидете в общината. Човек от пейката. Значи те са видяли съобщението. След Но като го са нямаше. казали. Нямаше такова нещо, просто те ми го казаха. Значи аз си го имам снимано, залепено на вратата, имам си обратно писмо, същото съобщение, което съм ви залепила. Няма да спорим. Няма как Да. тя... Добре. Вратата, нали знаете, като ми я бяхте залепила, веднага дойдоха, видимо, всичко се вижда. Това няма как да го видя и да не дойда, ако съм го прочела. Няма да повтаряме едно и също. Добре. Не, аз си казвам от това, което, нали, сега на мен лично ми се подвикна, че трябва да дойда и това е. Попитаха ма кой апартамент съм. Казах, че не съм 26-24. Това беше. Кога ви подвикнах? Може би тук преди 3 дена. Беше. 3-4 дена, но даже ще ви кажа на пейката, която е до кафе машината. Не тази, която е до входа, другата, страничната. Добре, няма да спорим повече, аз ви казах. Мога да го покажа човека, нали кой е, Няма нужда. но не го познавам хората, не контактувам с тях. Добре. Това е. Добре, значи да чакам заповедта, така да го кажем. Добре, довиждане.